Когато прохождахме в България, нямаше никаква информация за заболяването и никой нищо не знаеше. Е, вече можем да се похвалим, че имаме лекари, които знаят за периневрални кисти на Тарлов. Това за нас е голям успех, казва председателят на сдружението Моника Маринова. През тези 2 години са проведени няколко обучителни семинари за пациенти и медицински лица, участници в 11-та национална конференция за редки болести. Към днешна дата сдружението членуват 115 души. На своя рожден ден от сдружението излезат с посланието: «Животът е единствен и красив, не се отказвай никога от него».